Елате насам, моля. Още малка идея. Направя една малка разкошка. Само се обуем. Има една малка идея, да. Първо да се обуват господата. Потребили сме малко алкохол. Това не ни пречи. Разцъфнали са, бабе. Много работи. Много работи. Падащите земенски градини може да ги наречем. Може и тук да се пренастрои. Тъй като нямаме компютър, сме решили проблема по друг начин. Може и теникче да се играе.